Според актуалната информация, действията и изявленията на Васил Кирилов Сандански са фокусирани върху конкретен случай на полицейско насилие, включващ неговите синове. Ето основните акценти от последните му публични изяви и протести пред РУ Сандански. Основни искания и причини за протестите – искане за уволнения. Кирилов настоява за незабавното отстраняване на двама служители на полицията в Сандански, единият от които на ръководна длъжност, обвинени в насилие над непълнолетни момчета в сградата на управлението. Проверка от МФР. Той подчертава в свои видеоизявления, че е имало заповед от министъра за уволнения, която според него не се изпълнява от ръководството на ОДМФР Благоевград. Гражданска подписка. Организирал е подписка сред жителите на града с искане за смяна на конкретни полицейски служители и предотвратяване на подобни инциденти в бъдеще. Места на протестните действия. Пред сградата на полицията в Сандански. Това е основното място, където той прави своите живи включвания и събира поддръжници с викове оставка. Социални мрежи. Васил Кирилов е много активен във Фейсбук, където публикува видеоклипове, документиращи разговорите му с полицаи и изявленията му пред медиите. Бележка. Последните големи вълнения са свързани с настояването му за справедливост, а не просто преместване на служителите на друга длъжност. Искате ли да потърся дали има обявена дата за следващ протест или повече детайли за отговорите на МВ?